Mislim, to jest podejrzenie prawie, dziewczyna. CS Source V82 najnowsza Source. I nie odegrałem, bo słyszę to coś z modu biobotu, jedy. No, mnie trudno tazi. No, se pak se nuczy. To no pole, on se pak. Jeśli gram na dos des botowy, jeśli widzę, tylko są swap. A z góry to CS skazwa. CS the best loop ever. Taka. Jak mamy zespoły wiedzyczki. Taka, powiedzmy. Odpowiedź tylko korporalna, ale mam wystarczy. Taka, chcesz sobie trepić się z tej buklicy. Bił ci gaz nie mogę. Dobre. Fucking smelling. O, cel healing. A z kazą CS Mania Complayer. O, jeszcze jeden, da. A da, są najdobry, ja. Your shit! O, da. Najdobry, ja. Powiedzich mnie, Bóg drenia na men, powiedzich mnie, yes! Chcesz sobie ekipirmy? Видите колко по-яка е Source. Тук не се представям в най-слабата си форма, но както и да е. Не съм голям. Тук сега ще трепим. О, видяхте ли? О, да. Тук сме... Добре, явно съм подозадобрял. Тук трябва да има някакви смешковци. Не. Искам да видите трабанта, че такъв е уникален. Къде стреля ти, бе, мухлюци? Не! А, хубаво. Yes! Втора победа за нас, играем до 5 победи. Така. Окей, let's go! Добре, наистина тук не се показвам с нашата си форма. Така че игра с ботове на изи. Ама преди 10 минути тук ме отсипаха от всякъде, така че задобрал съм. Къде степото е? Чувам визуците, майка ви да има. Съжалявам за рогаенето. Искат да слагат бомбата, аз ги знам те. О, обстрелях ли това, мухло? Ето, биха ме мамката. Йоки. Уби ме и сега терористите ще победят 2 на 1. Така, ето първата ми умиране, но с 7 кила съм. А това е доста напърно, защото като миналата игра, като имах 7 кила, бях с 6 умирания. Така че напредъкът е доста голям. Учете къде отидете там, къде знаете, че Саша отидете да взимат бомбата и язва. Взимат бомбата и язва следвам, много съм просто. Еми няма как. А как да му убиват, там са 5 мишки. Сега ще пак ще поведат, защото няма мен. Съм най-великия. Глей, как няма мога да застреляш, бе, педерас такъв. Глей го, майя. Ай, застреля, кой е наш. Пах ти, педерас. Чакво ще мога да рез на играта. Трябва да ги чакам сега. Ако някой има идея как да... За да не чакаме така, как да спирам с фара за видеото на пауза. Да ми кажеш, защото не знам. Ей, накрая се цепнаха. Пати надеждата. И да,
2 на 2 ще стане резултата. Тук трябва да го цепне, ще виж как стреля. Да. Сега трябва да отиде да махне бомбата и ще побим. Но няма време. Сега ще избухне. Гледай го! Ей, тапунгер! Пак си тапака майна, то пълен урунги от... Сега като гледаме бомбата, терористи ще поведат да я гледите. То е много прост. Кой беше всички? Тук са всички са еднакви баки. Чета, let's go, let's go. Пачим, go, go, go. Има ли някой, предупреждай? Тъшак, аз закъс, закрещих някакви бурата. О, мен няма обиш. Добре. Няма никой. Той как е умрал на този жигули. Оха! Това не е още кола. О, да. Че ми при бомбата си. Да обезвредим. Ще се е пуснал. Аз не съм само жив. Фак. Добре. Къде е бомбата? Мамка му тя от другата страна. Не, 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 не. Мамка му. 2 на 3 за тях. Но както и да е, тук просто показвам един геймплей, който ще кача. Няма значение кой ще победи. 11 човек съм бил. Какво е това? Казан ли е това? Дай да ритаме. Пас! Пас! Ще я вкарам гол, ето пак. Сега къде отиваме, като знаете, че... Бомбата е сложена на мухловци. Идвайте. Няма да поделям сега кошчето е. Щастник. Видях, че всички ще има някой мал. Ама там са всички педераси. Добре, един убих. Втори убих. Трети убих. Ааа, оверкил. Значка Арио е тапак. Трябва да... Окей, пробвам се, пробвам се. Аааа! Ти от ли си как? Идях ти ли на колко малко? Шит! Бе, ме... Като цял ме кефи соса. Ще правя повече... клипчета на нея. Тук си пълно добавя на един глоба и го направих. Ааа! Стига е! Само кара да имам да отивам при тях. Добре, много виждам! А, видяхте ли колко сме могъщи? Аз убих трима дабл кила, да. Така. 3 на 4 за тях. Еми, колкото. Да се радваме, че сме постигнали все пак нещо. Къде че им се момчета? Да им взимаме педерастията ли? Убих един. Само един. Убих двама. Good one, sir. Няма ли някакви АК-47 нещо? А, ето го един. Мама ти става, кой ще трябваш ти, бе? Те са двама и не мога убит. Глиги, ти сте педали. Браво бе, момче! А, 4 на 4 сега играем за златен
Златна пушка. Малка му. Златна пушка. Не, златно убиване. А така. Така по... Случи. Сега, момчета, къде отиваме? Всички към бомбите ли бе? Някой заложи с друга страна. Ма няма. Що отиваме тук? Не сме тук. Възме тук. Сега ще се кръртим. Всякъде. Ще се кръртим ли, а? Ще се кръртим ли, а? Ага, ще се кръртим ли. Не дойдет някой така. Скъртим ли е? Мамка му, тука няма никой, тъпаци! Окей, тук няма... А къде морал ли да има терорист? Видяхте ли къде са? Идвайте, момчета, идвайте. Не ме се страхувате. Нищо не мога да ни направят. Как така ще ме убие, гадно е? Сега те ще победат. Да, ето. И ето, че завържи. Едно ние стоим да ги победим. Ако ви е харесал играта, моля абонирайте се и ми пишете в коментарите дали искате още такива клипчета. Аз ще правя, разбира се. Тук ще убия само още един и ще махам играта. Ако намеря... Педалчета, моля ми избягате. Моля ми избягате и ето, убих един, след това мен не убиха. Да, чао!